Който няма част да се вземе. Може ли да подадеш на мъжката част една чаша, да не прекрачвам границата все пак? Държа да си остана от тази половина. Има си чаша. Вземете чашки. Има още. За да съм. Добре. Трябва да... Всички не имате чаша. Да. Това е женската част. И го гони. Малко грешки. Знам. Ленчо, ела. Няма да разреждаме много вие. Трудно се справя с това. Много мъничко. Това е дълго вино, много хубаво. Благодаря. И подобрява състава на кръвта. Подобрява състава на кръвта и пречиства кръвта. Много хубаво, да, много хубаво мириш. На мен ми е достатъчно да помириш алкохола и съм сега. Да завърти като пиеш. Да, бе, да. С повечко водичка. С повечко водичка е моето. Иначе е опасно. Мила го завърти ти. Тя е малко трябва. Сега ли се пие?